Здравствуйте, на епизода и днес ще си имаме айсбърг челендж и я да започваме с сега и сега. И еме луджи се вратихме, значи и... Чакайте, сега. Еме аз сега. Гледайте сега. Значи аз лака ги чуша, може би три. Че е стигане. Ох, люди. Значи, успяхме. Значи, то су Emoji Matej, Vonto и Milo Denčić. Чекайте, люди, и ой. Чи, чек мало да се обишем. Добро, чи, но мокър съм цел, значи. Видите, тук цел съм мокър, значи. Ако се видите. Ако се видео, ставите лайк, ще се сабскрайб и да се чек видео. Поздрав!